Здравейте, мили майки и татковци! Аз съм доктор Найденова, работя в град Варна и съм специалист по хранене и диететика. Радвам се отново да се срещам с вас. Днес ще поговорим за най-полезните и най-вкусни храни, които ни предлага есенния сезон и за това как да заредим нашите деца с тези храни, така че те да са по-здрави с оглед на настъпващата зима и по-честото боледуване в тези по-студени сезони. Нашата страна е особена с нейните 4 сезона. Не всички държави по света могат да се похвалят с такова разнообразие на сезони. И в тази връзка ние си имаме и сезонни храни, характерни за всеки един от сезоните през годината. Есенните месеци са едни от най-щедрите месеци, когато става въпрос за прясна и свежа храна. Мисля, че ще се съгласите с мен за това. И е добре през тези месеци да извлечем максимална полза от разнообразието и от свежестта. Днеска ще поговорим именно за това, върху кои храни да акцентирате, когато измисляте и предлагате менюто за вашите малки деца. Бих искала само да ви обърна внимание на някои особености, с които се характеризира есенния сезон. Това са особености, които имат съществено значение и отражение върху здравето на нашите деца. Една от така по-важните особености, това е, че през есенния сезон времето, което децата ни прекарват на открито, в игри навън или в разходки, започва да намалява. В лятото много по-дълго време прекарват навън. През есента, във връзка с това, че са вече ангажирани с училище, някои от тях, други с ходене по-редовно на детска градина, а и с това, че не винаги времето е много слънчево, почват и дъждове, много често времето навън скъсяваме. Децата все по-малко прекарват на слънчево греене. Все по-често те са затворени от дома. И във връзка с това и втората особеност, че през този сезон децата, които са по-големички, обикновено посещават някакво детско заведение. Това може да е ясла, това може да е детска градина. А още по-големите деца, това са нашите ученици, пък са ангажирани с училището. Евентуално някои дечица се отглеждат от дома. При тези деца обикновено по-често също има срещи с други деца. Това е под формата на срещи в молове, в различни детски кътове, в различни заведения. Тоест, при всички дечица през есенния сезон имаме повече престой на закрито, затворени помещения, сред други деца, които също могат да бъдат носители на някакви болестотворни микроорганизми. Създават се в резултат на това условия за предаване на някои въздушно-капкови инфекции. И това е всъщност следващата особеност на есенния сезон. По-честото боледуване от остри инфекции и от настинки, които се предават чрез кихане или чрез кашляне. И най-лесно това става именно в затворени помещения, в затворени пространства. От тази гледна точка, един от най-важните въпроси, които трябва да обсъдим във връзка с храненето през есенния сезон е, можем ли посредством храненето на децата да повлияем честотата на заболяване от остри инфекции, най-вече на дихателните пътища, особено при най-малката възраст. Как можем посредством храненето през есента да помогнем имунитета на децата преди да е настъпил най-студения сезон, преди да е дошла зимата? Разбира се, че можем да им помогнем с храненето и храненето е един от факторите, които най-силно, в най-голяма степен на практика влияят върху имунната система. Голямо значение обаче, особено при по-малките деца, има и достатъчно така ползотворния сън. И разбира се, много голямо значение има и дали съня като продължителност е достатъчен. Може би някои от вас знаят, а други не. Но по време на съня се отделя един специален хормон. Това е така наречения хормон на съня, наречен още мелатонин. И този хормон, освен че има много голямо значение наистина, за да бъде съня дълбок и отпочиващ, този хормон по неспецифичен начин стимулира и имунната система. Това означава, че ако вашето дете не се наспива системно, поради това, че примерно ляга по-късно вечер, а се налага, ако е първа смяна в училище, да става по-раничко, или пък ако вие бързате сутрин за работа, го вдигате и говорите и в градината по-рано. Това означава, че в един момент недостатъчният сън може да се отрази на неговата имунна система и да бъде една предпоставка за неговото по-често боледуване. Така че освен храненето имаме и много други фактори, които се отразяват през есенния сезон
на имунитета на децата, не забравяйте колко е важно те наистина да се наспиват. Това важи, разбира се, и за нас възрастните, но при децата има още по-голямо значение. Друг много важен момент, свързан с имунитета при децата и най-вече акцента му по отношение на този есенния сезон, това е закаляването на децата, което си е, разбира се, много голяма тема, тя би могла да бъде обект на една отделна лекция. Това, което аз бих ви напомнила, е да не претопляте децата, да не ги обличате прекалено много, защото претопляйки децата, ние ги изнежваме и ги правим наистина по-крехки, те по-често се разболяват, когато ги претопляме. Много е важно във връзка с закаляването, въпреки че времето вече е по-студено, често пъти не е чак толкова слънчево. Много е важно въпреки това децата да играят навън. По възможност всеки ден да имат игри навън на открито. Сега някои родители може би се притесняват от това, че е дъждовно понякога, че има локви. Не би трябвало да се притеснявате, бих ви посъветвала просто да инвестирате в закупуването на едни гумени ботуши и на един екип. Специални материи има, от които се произвеждат гумирани гъщери зони, гумирани якета за дъжд. Инвестирайте в един такъв екип, в едни гумени ботушки и мисля, че ще сте много доволни и вие и детето, тъй като то ще остава сухо, доволно, щастливо и наистина ще успява да си вземе дозата от игри навън. Много важно условие, което често пъти ние забързаните родители забравяме, много важно условие за наистина добрия имунитет на децата, това е да имат един добър психологически комфорт. Не само вкъщи, разбира се, но и в детското или в учебното заведение. Негативните емоции, за съжаление, се отразяват много силно на детски организъм и могат в буквалния смисъл на думата да разболеят едно дете. И мисля, че някои от вас, които са имали по-чувствителни деца, това са го установили и в личния си опит. Това е една от причините при раздялата на малкото дете с мама, когато тръгва примерно на ясла или на детска градина, или когато майката тръгва на работа и оставя детето да го гледа някой друг, изведнъж, когато настъпи тази раздяла, детенцето да започне да боледува по-често. Много му се насъбира на едно малко дете при една такава драстична промяна. Нова среда, нови деца, които не винаги то харесва и не винаги разбира. Нови хора, лелки и така нататък. Нов дневен режим много често. Нови храни, с които то не е свикнало дома. Обикновено мама готви по по-различен начин. И в крайна сметка да не забравяме и новите микроби, които вървят с тази нова среда. И за капак на всичко това, мама я няма и няма как то да си помогне. И точно поради това, че детето чувства психологически дискомфорт при толкова много нови неща наведнъж, обикновено при тръгване на ясла или на детска градина, то започва наистина често да боледува. А много често, поне при нас в България, условията са такива, на детска градина се тръгва наистина в есенния сезон. По същия начин е изтръгването в първи клас, когато също някои дечица боледуват доста често. Отново есенния сезон е този, в който най-много се разболяват децата, поради стечението на всички тези обстоятелства. И така, какво можем да направим през тези есенни месеци, така че на децата ни да са по-здрави и по-рядко да имаме притеснения във връзка с честите инфекции? Как можем да ги храним на практика? Аз с това мога да ви помогна, да ви дам малко повече информация, практически съвети, на кои храни да акцентирате, когато измисляте семейното меню. Разбира се, то трябва да е наистина семейно меню, да не е само менюто на детето, тъй като децата ни копират наистина много добре. Виждат това, което ядем ние възрастните, техните родители и разбира се, искат точно това да е детето. Така че на практика това ще бъдат препоръки не само към храненето на детето, но и към храненето на цялото семейство. Не мога да пропусна в тази връзка препоръките по отношение на консумацията на пресни, сезонни плодове и зеленчуци. Те наистина имат много голямо значение за добрия имунитет, но също така при децата имат много важно значение и за да могат процесите на растеж и развитие, които са много специфични за детската възраст, да протичат с една добра, с една оптимална скорост. Съветвам ви, когато избирате плодовете и зеленчуците за вашите деца, да наблягате в избора си на тези плодове и зеленчуци, които са местни и които са сезонни.
Сега те са наистина в едно изобилно количество и са доста разнообразни. Бих казала, че са и добре озрели. Може би знаете, може и да не знаят някои от вас, че съдържанието на витамин С в плодовете и в зеленчуците е по-високо, когато те са откъснати добре озрели. Така че възползвайте се да консумирате. В момента има и добре озрели ябълки, и добре озрели круши, да не говорим за гроздето. И именно сега е сезона на ябълките, на крушите, на късните праскови, с които все още така е залят пазара. Така че консумирайте ги по-често. Разбира се, няма никакъв проблем и даже е желателно, ако разнообразявате менюто на децата и с някои южни плодове. Банана е много добра алтернатива по всяко време на годината, тъй като той има много добър състав. Съдържа на практика, макар и ниски концентрации, на много различни витамини. Също така бихте могли да включвате, разбира се, и други цитрусови плодове, като киви, като нар, като мандарина или портокал, ако детето ви ги обича. Но не дейте да прекалявате само с тях, нека да има и от типичните сезонни есенни плодове. По отношение на количеството на плодовете, две порции на ден плодове са напълно достатъчни, за да имаме едно добро здраве при децата. Под формата на... може да бъде просто нарязан плод, може да бъде, разбира се, добавен към някакъв десерт плода. Количеството на плодовете не е необходимо да бъде огромно. Не е необходимо на всяка цена да карате детето да изяжда някаква голяма ябълка или пък цял голям портокал. Нужното му количество плодове е горе-долу колкото обема на неговата шепичка. Тоест при по-големите деца, то ще е едно по-голямо количество, при едно 2-3 годишно детенце ще е едно по-малко количество. Така че две шепички плод за целия ден с едно добро количество. Разбира се, ако детето има желание да изяде повече, няма да го спрем, разбира се. Бих ви посъветвала да включвате редовно в менюто на детето и порции пресни зеленчуци. Такива има в момента доста голямо количество, доста разнообразни. И домати има на пазара, и краставици има. Има добре озрели червени чушки, те са изключително полезни, те са и много вкусни, повечето деца ги харесват. Сочното есенно зеле не забравяйте, като не винаги децата го харесват нарязано и направено на салата, овкусено с всичките подправки. Може би не е лошо да им предложите вариант, просто отрязан резен зеле, който те да си грискат, без да е накълцано и смачкано от вашите ръце. Разбира се, моркови, разбира се, прас, ако обичат, под формата на салата, добавен към някаква салата. Спанака, броколито, карфиола. Ако децата ви обичат тези зеленчуци, възползвайте се, сега е техния сезон, предлагайте им ги често. Бих казала отново 2-3 порции на ден, едно оптимално количество. Разбира се, част от тези зеленчуци ще бъдат сготвени, т.е. те няма да са всичките сурови. Много добър начин да поднесете зеленчуци, когато направите, примерно, сандвич за закуска на детето и към сандвича добавите интересно нарязана пиперка или морков или краставичка. Това е един добър вариант, хем на детето да му е забавно, хем да си получи порцията полезна храна по един наистина приятен за него начин. А защо не да го включите и него самото в аранжирането на сандвича си? Може да ви даде много добри идеи, така развиваме и фантазията на детето. Освен това е доказано, че когато децата участват в готвенето, колкото и смешно да ви звучи, това за тях е готвене, те с желание, с много по-голямо желание хапват това, което са сготвили. Да не говорим пък какво самочувствие придобиват, че са вече готвачи и помощници на мама. Така че не забравяйте за тази полза от участието на децата при приготвянето на закуската или на салатата. Какво друго бих искала да кажа? Че една част от зеленчуците децата не искат да ги приемат в суров вид или пък така сварени. Примерно карфиол, броколи, тиква. Много често децата не ги искат тези зеленчуци, спанак и така нататък. Бихте могли да се опитате, ако искате все пак да разнообразите менюто на детето и с тези зеленчуци, тъй като те наистина са много полезни. Бихте могли да ги използвате в приготвянето на различни супи. Крем-супите са много добър вариант. Когато там зеленчука е добавен и към други зеленчуци и се пасира сместа, това е, бих казала, приемливо за повечето деца и обикновено няма проблем такава супа да се консумира. Повечето деца обичат крем-супи. Тиквата много често децата не я харесват.
в сладкия вариант, поднесена като десерт, примерно варена или печена тиква, повечето деца не обичат. Но тиквата е изключително полезен зеленчук и именно сега е нейния сезон. Особено тези тикви цигулки, с които са заляти пазарите, те са много сладки, те са с много оранжева сърцевина, което означава, че на практика са пълни с бета-каротен. Бета-каротена е предшественик в синтезата на витамин А. Тоест, когато консумираме от тези зеленчуци, богати на бета-каротен, каквато е тиквата, каквато е спанака, примерно, или морковите, в нашия организъм от този зеленчук се синтезира витамин А. А витамин А, наричан още витамин на растежа, освен че подпомага правилния растеж и развитие на нашите деца, този витамин е много важен и за да имат те един добър имунитет. Тоест необходимо е да им го осигуряваме този витамин. Освен в зеленчуците, където е в неактивна форма този витамин, много добре той се усвоява от кравето масло. Още една причина да включваме в менюто на децата и краве масло, а не съвсем да го така зачерпнем и да го забравим. То си е много полезен продукт в детското хранене. Те исках да се върна на тиквата, тъй като повечето деца не я харесват в вида на десерт, бихте могли да направите от тиквата една страхотна крем-супа. Като добавите картофи, нарязана на едро тиква, може лук или някакъв друг, прас или друг зеленчук, след като се свари, което става бързо, това са бързо сваряеми се зеленчуци, пасирате, може да подправите с малко мляко, може в самата порция вече присипването да добавите и бучка масло, евентуално да настържете отгоре кашкавал, става супа с много приятен вкус, а ако добавите към тази супа и една шепа препечени кротони, мисля, че почти всяко дете ще я хареса и даже може да поиска, да стане една от любимите му супи и даже да поиска и допълнителна порция. За си още по-вкусни кротоните бихте могли да ги овъргаляте в шарена сол или в чубрица или в копър преди да ги препечете. Става още по-интересен вкус. Така че заслужава си да опитате тази супа. Тя е изключително лесна за приготвяне, изключително полезна, вкусна и бих казала даже много красива, като се пасира и като се аранжира с кашкавала и с кротоните, става и доста красива така за окото. Не забравяйте, че децата, също като нас възрастните, налитат на по-красиви неща, така по-оформени. През есента, освен плодове и зеленчуци, разбира се, ще предлагаме на децата и други храни. Бих ви посъветвала да овкусявате храните, които готвите, с повечко подправки. Има подправки, които сами по себе си могат да стимулират имунитета. Копъра, магданоза, целината. Това са нашенски подправки, които в есента също ги има изобилно и е добре да ги добавяме в храната. Пак казвам за тези деца, които не обичат особено тези подправки. Подправката би могла дори да се пасира или да се нареже много наситно в блендер, което общо взето детето по-няма да го усети. В готвените ястия, по време на термичната обработка, бихте могли да добавите куркума и кимьон. Това са две подправки, които съдържат доста антиоксиданти. Те са с много мощни антиоксидантни свойства и също подпомагат имунната система. Куркумата няма особен вкус, така че няма как децата да имат нещо против нея. Тя добавя леко жълто-оранжев цвят на храната. Бих казала, че един ориз, в който е добавена куркума, става много красив. Той става жълт ориз. Жълт на цвята, не бял. Може да пробвате в различни готвени ястия да добавите от тези подправки. През есента бих ви посъветвала, ако децата ви обичат и харесват, да добавяте в ястията и в салатите и малки количества пресен прас. Евентуално каба лук или още така наречения воден лук, който не е толкова лют. Има го в разновидности лилав или червен, бял. Тези от вас, които обичат и имат традиции в семейството, биха могли, разбира се, и чесън да добавят в ястията в малки количества. Разбира се, тези зеленчуци са подходящи за малко по-големите деца. На най-мъничките не е много редно да предлагаме от суров лук или суров прас или чесън, но останалите, които са по-големи и обичат, биха могли да си похапват и от тези зеленчуци, тъй като те пък съдържат естествени антимикробни вещества. И консумирането им също подпомага защитата на организма и би могло да ни помогне срещу честото боледуване. Бих искала също така да ви посъветвам през есенните месеци
редовно да предлагате на децата си храни, които са богати на елемента цинк. Какво означава това? Кои храни всъщност са източници на цинк? Това са общо взето храни, които съдържат доста белтъчини в себе си. Богати на цинк са месото, особено пилешкото месо, също така почти всички видове риба, яйцата, разбира се също бобовите храни, като боб, като леща, като грах и някои ядки са много богати на цинк. Орехи, бадеми, лешници. Защо е толкова важно да набавяте достатъчно цинк през есенните месеци и разбира се и през зимните и през пролетните? Затова, защото цинк е един микроелемент, който е много важен за имунната защита на организма. Той е важен, за да може клетките на имунитета да функционират наистина добре. Особено голямо значение има цинка по време на остри инфекции. А всички вие от опит знаете, че именно през есента и през зимата тези остри инфекции са много по-често гости в нашите домове. Като имаме в предвид, че обикновено по време на една остра инфекция, особено ако тя е съпроводена с висока температура, както много често става при децата, знаете, че при едно такова състояние децата обикновено губят апетит. Те не искат да се хранят. Много трудно би било, да ни кажа невъзможно, едно дете, което е болно с едно болно гърло и с една висока температура, ние да го караме да яде яйца или пък пържола или пък нещо друго, което е наистина богато на цинк. Именно в такава ситуация, разбира се, не можем да го накараме, така че това, което бих ви препоръчала е да храните разнообразно здравото дете. Т.е. в периодите, когато детенцето е здраво, наистина то да получава от тези храни често и достатъчно. Защото цинка участва именно в справянето с острите инфекции. Той подпомага улавянето и обезвреждането на бактериалните клетки от клетките на собствената ни имунна система. Какво може да направите по време на остра инфекция, тогава когато детето отказва да се храни? Това, което е най-добра алтернатива според мен, ако искате все пак да подпомогнете в този момент неговия имунитет, това е да му се дадат хранителни добавки с цинк. Има, разбира се, и бомбони смучещи се с цинк, има и дъвчащи бомбони, има и различни сиропирани форми. Това обаче може да дадете едва след като се консултирате с вашия педиатър, с вашия лекуващ лекар, този, който наблюдава детенцето. А през останалото време просто осигурявайте на детето достатъчно често от тези храни, които са естествен източник на цинк. Горещо ви препоръчвам през есенните месеци, поне по 1-2 пъти в седмицата, да включвате в семейното меню и съответно в менюто на детенцето си риба. По една порция риба, 2 пъти в седмицата, едно много добро количество. Не е необходимо порцията да е голяма, просто да бъде по-начесто. Защо ви съветвам да включвате рибата? Защо ви съветвам да акцентирате върху тази храна през зимния и през есенния сезон? Защото рибата е един чудесен източник на витамин D. Това е този витамин, който всяка една от вас, мили майки, най-вероятно е давала на бебето си, когато той е било новородено в първите месеци след раждането и го е давала по лекарска препоръка, за да може да предпази бебето си от рахит. И всички вие най-вече свързвате този витамин, витамин D, като антирахитичен витамин, т.е. свързвате го с ефекта върху костите на бебето. В последните години стана ясно, че този витамин отговаря не само за костното здраве, той отговаря за много други важни функции в организма. Една от тези функции, върху които аз днес искам да ви акцентирам, да акцентирам на вашето внимание, това е функцията, свързана с стимулирането на имунната система. Витамин D е много силен стимулатор на имунитета. Това означава, че ние трябва да осигуряваме достатъчно витамин D на децата си, след като вече няма риск от рахит, не за друго, а за да могат те да имат един добър имунитет, една добре функционираща имунна система. Недостига на този витамин може да бъде причина за по-чести инфекции при децата и при възрастните, разбира се. И най-вероятно може да направите връзката, че именно през зимния период, есенно-зимния период, са повечето епидемии от грип най-често. Това е свързано и с недостига на витамин D през тези месеци. А защо имаме недостиг на витамин D през есенните, зимните и понякога и ранните пролетни месеци?
може би се чудите. Витамин D се синтезира нормално в човешката кожа, когато тя бива облъчвана от ултравиолетовите лъчи на Слънцето. Това за нашата географска ширина обаче се случва само в топлите месеци, защото за да се извърши този синтез в кожата, слънчевите лъчи трябва да падат под един определен ъгъл спрямо земната повърхност, разбирайте спрямо нашата кожа. И това, този ъгъл е на лице само през топлите месеци, т.е. през летния сезон, началото на пролетния и последните, може би, седмици, първите седмици от есенния сезон. През останалата част от годината нашата кожа не може да произведе достатъчно количество витамин D, колкото и да я излагаме на слънце. Да не говорим, че пък ако през лятото се мажем с слънцезащитни фактори, кремове с висок слънцезащитен фактор, това може напълно на 99% да блокира синтеза на витамин D в кожата. Тоест, ако вие много стриктно сте мазали детенцето си целогодишно, почти нали цяло лято с такъв крем, може да не е успяло да синтезира достатъчно витамин D в кожата си. Хубаво е да има някаква площ от него, която все пак да не обмазваме, така че да може да получи тази доза здраве от слънцето. Това е витамин, който се складира в организма, т.е. имаме някакви запаси от него, тялото ги ползва по-късно, но в края на есента обикновено запасите от витамин D, които са се натрупали през летния сезон, вече са се поизчерпали, намалели са доста и не можем да покриеме нуждите през есента и през зимата с това, което сме синтезирали през лятото. Така че през есента трябва да вземем мерки да не се стигне до недостиг от този витамин D с оглед на риска от по-чести инфекции. Какво можем да направим? Единият вариант е да предлагаме на детето по-често да яде мазна риба. Защото мазната риба е най-добрият източник на витамин D. Тоест, можем да си го синтезираме в кожата през лятото, а през зимните месеци, тогава, когато не можем да го синтезираме, най-добре и най-лесно би било да го изядеме готов, синтезиран, под формата на порция мазна риба. Това може да бъде порция скумрия, или пък херинга, или пък някои от нашите черноморски, примерно есенния сафрит е много богат на витамин D, паламут и така нататък. Повечето мазни, океански и морски риби са много добър източник на витамин D. Като казвам мазни, нямам предвид пържени или панирани риби, а по-скоро такива риби, които са си естествено мазни, които обикновено се готвят на скара. Пържената риба не означава, че има повече витамин D. Другия вариант. Ако вашето дете все пак не обича риба, не харесва вкуса на рибата, има такива деца, които за нищо на света не искат да ядат риба, тогава един единствен вариант имате през зимните месеци, така, есените и зимните месеци, така че детето да не страда от недостиг на витамин D и да не се разболява често. Това е да му давате хранителна добавка, съдържаща витамин D. Така както сте правили, когато е било бебе и имало риск да развие рахит, така и през есените и зимните месеци може да давате също витамин D3 под формата на капки или на таблетки на детето, доза, която съответно е съобразена с неговата възраст и която, разбира се, давате след една консултация с вашия наблюдаващ педиатър. Пак мисля все пак, че яденето на риба е много по-добрата алтернатива от даването на хранителна добавка. Нещо друго важно във връзка с храненето през есента и риска от инфекции, не искам да го пропускам, това наистина е важно, това е десертите и сладкишите. Нищо не казахме до сега за тях, говорихме се за полезните храни, нека да кажем и нещо, което не е чак толкова полезно, но с което много често децата ни са склонни да злоупотребяват. Има сериозни проучвания, които свързват прекаляването с сладкото и с захарта с риска от инфекции. Деца, които прекаляват редовно с сладките храни, по-често боледуват от остри инфекции, от тези, които се хранят разнообразно и ядат не само сладко, но и много други храни. Това не значи да лишаваме децата си от десерти, да им забраняваме или да им вземаме от ръцете, като видим, че ядат нещо сладко. Изобщо не означава това. Такова поведение би ги направило още по-големи фенове, още по-големи почитатели на различните сладки храни. Това означава, че просто десертът трябва да бъде не повече от един-два пъти на ден.
И то в едно количество, което не е количество за наяждане, а е количество за удоволствие. Когато детето започне да се храни и да се нахранва с десерт или с сладкиши, тогава обикновено имам вече сериозен проблем, който се отразява, разбира се, много силно и на имунната система. Разбира се, отразява се и на много други заболявания, които са социално значими, и на затлъстяване, и на захарен диабет, и на сърдечно-съдови заболявания и така нататък. Така че моята препоръка е, особено през есенните месеци, когато има изобилие от вкусни, достатъчно сладки плодове, моята препоръка е наистина да наблегнете на тях. Разбира се, може да не са под формата на десерт. Те могат да са като, примерно, един плод даден като междинна закуска заедно с чаша мляко. Или пък това може да е плод, който е даден в училище детето да си хапне. Да не забравяме, че в детските градини, една голяма част от детските градини в момента има програма училищен плод и плод в детска градина. Мисля, че за третата и четвъртата група в детските градини е тази програма. Когато на детенце се дава плод между закуската и обяда, като едно междинно хранене. Тоест, не е задължително десерта винаги да бъде нещо, в което има добавена захар. Той може да бъде, разбира се, понякога и плод. Един много сполучлив десерт бих искала да споделя с вас, който е подходящ за всеки един сезон, но защо не да го опитате да го приготвите с вашите деца сега в есенния сезон. Така нареченото желирано плодово кисело мляко. Много приятен десерт, лек, без да е много калоричен, едновременно с това съдържащ полезни съставки. Киселото мляко, вземате си кисело мляко от магазина, разтваряте си едно-две лищенца желатин в малко студена вода, нарязвате пресен плод по избор. Детето може да избере кой да е този плод. Това може да е ябълка, може да е круша, може да бъде една хубава праскова нарязана. Може да бъдат различни плодове, може да сложите и зранца от нар, примерно, ще се получи много красиво. Или пък даже ако искате и замръзени някакви корски плодове, смесвате ги с млякото, с желатина. По желание може да добавите малко подсладител, било мед, било някаква кафява захар, примерно. Може да добавите, разбира се, и някакъв аромат, примерно ванилия или пък стръкмента. Пресипвате в купички, слагате в хладилника да се стегне и се получава един много хубав, лек десерт, който е подходящ за цялото семейство и с който детето отново ще получи една порция здраве под формата на киселото мляко, което наистина е много полезен продукт, и под формата на порцията плодове, които само е добавило и е избрало. Така че има варианти за вкусни десерти, които смятам, че може би ще се харесат и на вас, родителите, но разбира се и на децата ни. Сега искам да премина към сесията с вашите въпроси и отговори. Ще се опитам да отговоря на няколко въпроса. Тези от вас, които не получат отговор в ефир, ще бъдат, разбира се, също удовлетворени. Те ще получат отговор на имейл, от който са изпратили въпроса, отново от мен. И ви напомням тук, във връзка с въпросите, които задавате, че освен въпроси към темите, които сме обявили в сайта, бихте могли също така да предлагате теми, които за вас са интересни, така че те да бъдат обект на някои от следващите лекции, които ще можете да чуете. Майя ни пита. Много интересен въпрос имаме от Майя. Да давам ли на детето си витамини и какви? Кога да започна да ги давам? Във връзка с това, че скоро ще ходим на почивка и не искам точно тогава дъщеря ми да се разболее. Майя, много ви благодаря за въпроса. Този въпрос често пъти в различни вариации ми бива задаван от други майки. Как да предпазят децата, особено да се разболяват в най-неудобния момент? Да дават ли витамини профилактично? Кога да започнат да ги дават тези витамини? Това, което аз бих ви посъветвала, ако детето ви е здраво, да не бързате създаването на витамини, а да се стремите наистина да спазите тези препоръки основни, свързани с игрите на открито, свързани с достатъчно продължителния сън на детето, с неговия психологически комфорт. И разбира се, постарайте се да набавя тези витамини, които обикновено има в различните сиропирани форми за децата, постарайте се да му ги набавите с едно разнообразно хранене.
Вече друг е въпроса, ако вашето дете не обича много храни и се храни доста едностранчиво. Има такива дечица, за съжаление, така наречената категория злояди деца. В тази категория действително се налага да включваме някои витаминни препарати. Но действително това е само за децата, които са злояди и които изключват от храненето си цели групи храни. Примерно не едат никакви плодове и зеленчуци, или пък не едат никакви млечни продукти, или не едат никаква риба или месо. Тогава наистина е добре да се включи препарат, който съдържа мултивитамини, но той няма да се включва при такива деца само през есенния сезон. Той ще си бъде един компонент, една добавка към храненето, бих казала, почти целогодишно. Ако вашето дете не е от тези деца, стремете се просто да се храни разнообразно, евентуално през зимните месеци, за да подпомогнем все пак имунитета, бихте могли наистина да включите витамин D. Търсете форма на витамин D, която е D3, защото тя се усвоява наистина по-добре от организма, готова форма е. Под формата на капки може да е, под формата на таблетки може да е. Мисля, че за детската възраст, особено за възрастта на по-малките дечица, е по-подходящо да бъде под формата на капки. За да имате едно добро усвояване на витамините, приети под формата на хранителна добавка, винаги ги давайте след като детето се е нахранило. Т.е. напълно стомахче, не нагладно, а напълно стомахче, така че да имитираме всъщност естественото наличие на витамини в храната. Мисля, че това е така достатъчно по вашия въпрос. Моя съвет е наистина, ако детето ви все пак се храни разнообразно, да разчитате на това и при нужда бихте могли да включите витамин D. При една остра инфекция, разбира се, бихте могли да подсилите имунитета, като акцентирате на повече пресни сокове, фрешове, които наистина концентрацията на витамин C е доста висока. И разбира се, смятам, че това би било достатъчно надежно, за да предпазите детето от инфекция. Точно в най-неудобния сезон. Така, друг въпрос имаме от Миглена Пита. Кои плодове са най-полезни? Питам, защото детето ми не иска да яде нито портокали, нито мандарини, нито грейпфрути. И съм чувала, че това са плодовете, които са най-богати на витамин С, а моята дъщеря ги отказва. Милена, здравейте! Радвам се за този въпрос. Трябва да ви кажа, че и моята дъщеря ги отказва. Не смятам, че това е нещо страшно. Няма никакъв проблем в това, че детето отказва конкретна храна да яде. Мисля, че ние възрастните не сме съгласни да ядем абсолютно всичко. Абсолютно всички видове плодове или всички видове зеленчуци. Имаме си вкусови предпочитания. Ние се раждаме с тези вкусови предпочитания и в това няма нищо страшно. С това сме и уникални. Защо смятате, може би смятате, че трябва да яде цитрусови плодове, защото наистина има такъв мит, че те са много богати на витамин С. Предполагам, че поради тая причина са вашите притеснения. Това наистина е мит. В смисъл, не е мит, че са богати на витамин С, мит е, че само те са богати на витамин С. Имайте предвид, че ако портокалите или пък мандарините или грейпфуртите, които вие се отчаивате, че дъщеря ви не хапва, са откъснати преди доста време, примерно са откъснати преди един месец, транспортирани са, поседяли са тук и там в някой склад, в такъв случай те далеч няма да са толкова богати на витамин С, отколкото една нашенска ябълка, която е откъсната преди една-две седмици от дървото. Тоест има много голямо значение колко пресен е плода, тъй като със съхранението се губят големи количества от витамин С. Бих ви казала, че в този сезон е много по-важно детето ви да консумира наистина сезонните нашенски плодове. Те са много по-добър източник на витамин С, отколкото да разчитаме на някои цитрусови плодове, незнайно кога откъснати. Така че може би не е толкова фатално, ако децата ни не харесват някои от цитрусовите плодове. Стига да ядат останалите налични при нас плодове. Разбира се, ябълките също губят от съдържанието си на витамин С и в края на зимата те също не са достатъчно надежден източник. Какво можем тогава да дадеме? Не само на децата, но и на нас. Бихме могли тогава да заложим на някои от сезонните зеленчуци, просто да ги включваме по-често в менюто. Примерно зелето, морковите, бялата ряпа, тази, която е дълга и не е люта. Дългата бяла ряпа също е много богата на витамин С.
цветлото, празът, кабалукът, зеления лук, който се появява в края на зимата също. Това са все зеленчуци, които са много богати на витамин С и са, бих казала, доста достъпни през цялата есен и през цялата зима. А сега през есента изобщо не е необходимо да включвате цитрусови плодове. Нашенските в момента са много по-богати на витамин С. И мисля, че ще имаме време да отговорим на още един въпрос. Детето ми не обича плодове. Трудно успяваме да го накараме да изяде половин ябълка или един банан. Други плодове отказва. Иска винаги нещо сладко за десерт. Какво мога да направя, така че да боледува по-рядко при това положение и при тези хранителни предпочитания? Пита ни Петя. Не казва, не става ясно колко е голямо детето, но това няма и чак такова значение. Здравейте, Петя! Както казах и преди мъничко на другото майче, децата наистина си имат своите хранителни предпочитания. Ако ние настояваме на всяка цена да ядат някаква храна, това ще ги настроите. Наистина тая храна ще я омразят за цял живот. Така че, вашето дете обича ябълка, вашето дете яде банан. Това, което бихте могли да направите, евентуално ако детето ходи на детска градина или е в началните класове на училище и вие го прибирате, бихте могли, когато вземате детето от училище или от детска градина, винаги да имате под ръка някои от тези плодове. Обикновено децата, като ги вземаме от детска градина, от ясла или от училище, са доста гладни. И ако те нямат друга алтернатива, примерно круасан или вафла или някакви там зърнени пръчици и така нататък, те с една доста по-голяма охота биха изяли и по-голямо количество плод. Така че това е момента, в който да предложите на детето плод и то да го изяде без много-много да недоволства. Разбира се, и когато е гладно и вкъщи бихте могли да опитате, но обикновено вкъщи има повече алтернативи на други храни, които са по-любими. Така че можете по пътя, докато си говорите и то е гладничко, да му предлагате нещо, което е по-полезно, някакъв плод. Ако действително отказва да яде всякакви други плодове, бихте могли да пробвате да направите фрешове, т.е. да изцедите пресни сокове от всички останали плодове. Обикновено, така поне практиката показва, децата понякога са капризни по отношение на плодовете, едат наистина 2-3 плода, но нямат почти нищо против, обикновено, да пият различни сокове от други плодове. Така че бихте могли да се възползвате от това и ако имате търпение и достатъчно мотивация, да пробвате, примерно, да приготвяте сокове, в които има и круша, и грозде, и морков. Ако щете, даже може да смесвате ябълков сок с сок от портокал. Получава се доста приятна комбинация. И обикновено, в такива случаи децата с охота приемат тези плодове. Нищо, че са под формата на сок, пак е някаква алтернатива. Друго, което бихте могли да опитате, е да направите така нареченото домашно плодово мляко, което много наподобява на вкус плодовите млека, които се купуват готови от магазина, но там наистина домашното плодово мляко има сложен истински плод и истинско кисело мляко. За целта просто трябва да си вземете кисело или прясно мляко, такова каквото детето предпочита. Малка порция плод, малко добавяне на мед или на захар, в зависимост от вашите предпочитания и възможности. И ви трябва един пасатор или един шейкър, с който разбивате добре сместа, така че да стане абсолютно хомогенна. И я предлагате на детето с една сламка. Обикновено децата приемат доста добре тази закуска. Това е под формата на закуска предложено. Може да е следобедна, може да е предобедна закуска. Вкусна е и е много приятно нещо да го изпиеш. Много по-приятно, отколкото да го сдъвкаш, особено ако консистенцията не харесва. Някои деца не харесват консистенцията на портокалите, примерно. Или на джулята. Не настоявайте. Бихте могли да заобиколите проблема. Пак е някакъв по-добър вариант. И другото, което може да направите, ако наистина детето не иска да яде много плодове, да му предлагате по-често зеленчуци. Обикновено някои деца предпочитат зеленчуците пред плодовете, има и такива, може би и вашето е от тях. Няма никакъв проблем, ако той яде малко плодове, но примерно хапва 2-3 порции зеленчуци на ден. Това общо взето неутрализира по-малката консумация на плодове. Така че спокойно, въоръжете се спокойствие. И трябва да знаете, че обикновено децата надрастват тези си капризи
и започват да се хранят малко по-разнообразно с времето. Вие не сте написали наистина на колко години е детенцето. Обикновено прояждат и други плодове. Така, мисля с това да приключа с отговора на вашите въпроси. Останалите въпроси ще получат отговор онлайн. Благодаря ви за нуждата, за информацията, която изпратихте с вашите въпроси. Дано да съм ви помогнала да преодолеете честото боледуване в есенния сезон и да имате едни усмихнати, доволни, сити, щастливи деца. Приятна вечер от мен и до нови срещи!